Каквото ще искам да направите сега е да отворите библиите си на Евангелието на Матей. Евангелието на Матей, глава 27. Матей 27. 26 и 27 покриват Матеевото описание за Господната смърт в големи детайли. И си мислех да го прочета, но е около 120 стиха. Но е цялата история и бих ви окуражил тази вечер или утре да прочетете Матеевото описание, започвайки с 26 и 27. Вижте целият разказ и не четете глава 28. До неделя сутрин, ясно? Защото има изненадващ край на цялата работа. Минете през целият разказ, но искам просто да извадя някои неща от стихове 45 и нататък. Казва се: сега от 6-тия час тъмнина покриваше цялата земя до 9-тия час. А около 9-тия час Исус извика със силен глас, казвайки: Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, този мъж вика за Илия. И веднага един от тях се завтече, взе гъба, напои я в оцет и като я надяна на тръстика, даде му да пие. А другите от тях казаха: остави да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус извика отново със силен глас и предаде духа си. И ето, завесата на храма се раздра на две, отгоре до долу. И земята се разтресе, и скалите се разпукаха, гробовете се разтвориха и много тела на светиите, които бяха заспали, бяха възкресени, които като излязоха от гробовете след неговото възкресение, влязоха в светия град и се явяваха на мнозина. Знаете ли, Матей записва, че има 4 чудотворни знамения, които придружават Исусовата смърт и Бог има послание във всяко едно от тях. Първото знамение е било, че е станало тъмно. В стих 45 се казва: и от 6-тия час тъмнина покриваше цялата земя до 9-тия час. Станало е тъмно в 12 до около 3 часа този следобед. Както знаете, тъмното небе не е задължително чудо само по себе си, нали? Но може да попитате: какво е чудото в това? Не би ли могло да е буря или някакъв друг свръхестествен феномен, които да обяснят какво се случва тук? Може би е било слънчево затъмнение. Знаете ли, чудото тук е в това, че е станало напълно тъмно по пладне. За пълни 3 часа. Както знаете, затъмнението трае за няколко минути, нали? Може би сте видели лунното затъмнение не много отдавна. То не продължи за 3 часа. Може би ще искаме да осветим тази тъмнина. Слънчевите затъмнения продължават само по няколко минути, но като добавим към това, че годишната дата на Пасхата се определя по лунният календар и Пасхата е винаги по време на пълнолуние, слънчевите затъмнения не могат да се случват, когато е пълнолуние. Казва се, тъмнина покриваше цялата земя и явно тази тъмнина е покривала доста по-голяма територия от само тази местна област в Израел, където Исус е бил раснат. Има потвърждаващи извън библейски доказателства и справки към това събитие. Слушайте какво Даяджи, нехристиянски съвременник, пише от Египет, за да опише тъмнината, която е покривала Египет по това време. Чуйте какво казва той. Той казва: или самият Бог страда в този момент, или се чувства на някой, който го прави. Това не е ли страхотно? Искам да кажа, това е някой в Египет, по времето на Исус. Пишеш за тъмнината, която също е паднала над Египет за тези 3 часа. Не е било местно събитие и фактически Флегон, гръцки историк, който е писал дълги хронологии около 137 след Христа. Чуйте, той казва: в 4-та година на 202-та Олимпиада имаше най-великото слънчево затъмнение. И стана пладне в 6-тия час на деня, и стана нощ в 6-тия час на деня.
До толкова, че дори звездите се появиха в небесата. Имаше голямо земетресение в Бетиния и много неща бяха преобърнати в Наисия. Тези езически писатели, които въобще не са имали нищо общо с Исус, те казват: спомняте ли си това огромно затъмнение? Слънцето спря да свети, попладне, и после имаше огромно земетресение и разтресе някои градове, споменава той. Татулиан, пишеш във II век, предизвиква онези, нападащи християнството с тези думи. Слушайте какво казва той. В момента на Христовата смърт светлината напусна слънцето и земята беше тъмна по пладне посред деня, което чудо е предадено във вашите собствени летописи и е запазено във вашите архиви до този ден. Той казва: вървете, вижте във вашите библиотеки. Вие хора сте записали това събитие, което се е случило, когато нашият Спасител умря. Амин. Така че това не е само нещо, което четем в Библията, въпреки че това би ми било достатъчно. Този случай е потвърден извън писанията. Свръхестествено нещо е, чудо е. Друг казва, и го цитирам: по времето на Тиберий и Цезар, по времето на пълнолуние имаше пълно слънчево затъмнение от 6-я час до 9-я час. Това е невъзможно! Астрономи, вие знаете това, нали? Не може да имате слънчево затъмнение, когато луната е пълна. Исус е бил раснат посред бял ден, като начало. И това е наистина важно, банда. Знаете ли защо? Защото ако просто е станало тъмно, преди да го сложат на кръста, какво биха казали някои от скептиците? Кажете ми, какво биха казали? Ако е тъмно и не можете да виждате, хайде да, какво биха казали те? Той наистина никога не е бил раснат, нали? Защото тъмнината тук е по-тъмна от нормалната вечер. Не, никой никога не може да каже, че Исус наистина не е бил раснат. Тази тъмнина е била свръхестествена. Какво значи? Библията винаги използва тъмнината. Тъмнината говори за осъждане. Това е за каквото говори. Библията ни предупреждава, че в последните дни ще има тъмнина, която придружава осъжданията от Бог. Ще го прочетете в книгата Откровението и точно преди ужасното осъждане да е дошло над Египет. Сещате се тези напасти, където фараонът закоравява сърцето си, една напаст и друга напаст и друга напаст. И тогава най-накрая, точно преди последната напаст, кажете ми, каква беше последната напаст? Помня ли си някой? Смъртта на първородните, нали? Точно преди последното осъждане е имало... Знае ли някой каква е била предпоследната напаст? Била е какво? Тъмнина. Било е тъмнина. Библията казва, настана гъста тъмнина по цялата египетска земя в продължение на 3 дни. Това е тъмнина като мъгла. Аз израснах в Южен Орегон и имахме мъгливи дни. Мисля, че откакто живея тук съм виждал един мъглив ден за 30 и няколко години. И трябваше да примижите, за да го наречете мъгла. Разбирате какво казвам? Но там, растейки в Южен Орегон, аз израснах в Медфърд и имахме зимни сутрини и вечери, когато мъглата беше толкова гъста, че вие не можехте да видите на по-далече от предницата на колата ви, не можехте да видите на 1 метър пред колата ви, докато карате. Със сигурност забавяше всичко. Сега чуйте. Библията казва, че е имало тъмнина като това навсякъде из египетската земя. Те не са можели да видят къде са отивали. Гъста тъмнина, същия вид осъждане и преди последното осъждане, което Бог излива върху Египет. На израелските деца е било казано да вземат агне и да жертват това агне и тогава да вземат кръвта на това агне и да помажат с нея по 2 стълба и горният праг на вратата, което прави какво? Кръст. Те е трябвало да помажат кръвта на агнето на тяхната врата. Така че когато Божието осъждане, когато ангелът, който е щял да унищожи и да убие всички първородни, когато ангелът е минал пред земята, Господ казва: когато аз, Господ, видя кръвта, аз ще ви помогнете ми, ще премина над вас. Виждате ли, кръвта спасява, кръвта на агнето предпазва. И няма никое друго място, където някога бихме могли да бъдем, което ще осигури нашето спасение. Амин, светци? Ние сме под кръвта на агнето. Точно преди осъждането да е дошло, е имало тъмнина. Бог казва: в онази нощ аз ще мина през египетската земя и аз ще поразя всяко първородно в египетската земя, и човек, и животно, и ще извърша съд против всички египетски богове. Аз съм Господ.
И кръвта на къщите, където сте, ще ви служи за белег. Така че когато видя кръвта, аз ще ви отмина и никаква напаст няма да падне върху вас, когато аз поразя египетската земя. В Египет пасховото агне е било заклано след тъмнината. Исус, Божият агнец, е бил жертван. На последната Пасха, в Египет е било първата Пасха, сега на последната Пасха, точно преди Исус, Божият агнец, да бъде жертван, има тъмнина. Тъмнина и на двете Пасхи. Свръхестествена тъмнина, предхождаща свръхестествен съд над греха. Първо е тъмнината и след нея идва викът: Боже мой, защо си ме оставил? Виждате ли, с тъмнината е дошло осъждането на греха. Това е било част от изпълнението на пророчество. Не знам дали някога сте гледали или мислили така над пророчеството, което Амос дава, в Амос глава 8 стихове 9 и 10. Искам да го прочита за вас и чуйте какво Бог е предсказал. И как Исус го изпълва. Чуйте това. В онзи ден, казва Господ Бог, аз ще направя да залезе слънцето попладне и ще помрача земята посред бял ден. Можете ли да го повярвате? Ало? Това не е ли страхотно пророчество? Чували ли сте го някога? Не. Амос 8 стих 9 ще го прочита отново. В онзи ден, казва Господ Бог, ще направя да залезе слънцето попладне и ще помрача земята посред бял ден. Ще обърна празнуванията ви във време на желене. Какво би трябвало да бъде Пасхата? Какво? Празник. Ще ги обърна на желеене и песните ви в плач. Ще носите погребални дрехи и ще обръснете главите си, за да покажете скръбта си, като че ли еднородният ви син е умрял. Това не е ли нещо? Че на самият ден на Пасхата, на празненството, когато песните са се пеели, Бог казва: аз ще спра всичко това. И ще има скръб, като че ли вашият еднороден син е умрял. Знаете ли, Исус описва ада като място на външната тъмнина, каквото и да значи това. Черна дупка не знам, но е външната тъмнина, далеч от присъствието на Бога, разделение от Бога. И знам, че когато извиква Боже мой, защо си ме оставил, знам, че той е страдал от тъмнината и раздялата от Бог, която ние всички заслужаваме. Но това е било само първото свръхестествено събитие. Казано ни е, че в момента, в който Исус е умрял, друго свръхестествено събитие се е случило. И това е било, че завеса е била разкъсана. Стих 51. Завеса е била разкъсана. Казано ни е, че веднага след като Исус извиква свърши се, кажете го заедно с мен, свърши се, което значи, кой знае какво значи това? Платено напълно. Не обичате ли да видите сметка, на която се казва напълно платено? Бях в книжарницата преди около година, когато бях на конференция и църквата имаше книжарница. И аз обичам книги, ясно? Ако ме познавате въобще, вие знаете, че аз обичам книги. И така, в тази книжарница имаше книги, които аз никога преди не бях виждал. Така че това, което направих, беше аз натрупах един куп книги, които трябваше да имам и така. И дори направих снимки на някои, които не купих. Мислех си, ще си ги набавя от някъде другаде, но аз не можах да подмина тези. Така че беше цял куп от тях, но аз бях забравил картата си, кредитната си карта, така че казах, бихте ли? Те казаха, ще ви ги запазим, ще ги сложим в кашон за вас. Не беше това. Аз платих за тях, но не можех да ги мъкна наоколо. Това беше то. Те казаха, не се притеснявайте, ще ви ги сложим в кутия, ще ви ги отделим, вие просто се върнете. Какво е името ви? Аз казах Марк Мартин. Те казаха, добре, записах го. И така, върнах се някъде около 3 часа по-късно и казах, хей, аз съм. Това е мое там отзад. И пишеше Марк Мартин. Направих снимка на това. Марк Мартин, напълно платено. Мислех си, това е толкова готино, защото имам в предвид беше просто тази страхотна картина на това, което Исус е направил за мен. Напълно платено. Вземете го ваше, вземете го с вас. Свършено е и завесата на храма е била раздрана на две, отгоре до долу.
Казано ни е, че завесата, която е разделяла хората от присъствието на Бога, е била масивна. Както знаете, тя е разделяла святото място от Светая светих. Нормалните свещеници са можели да работят и те са правили всичко през деня и през нощта в свещеното място, но Светая светих е било мястото, където е бил ковчегът на завета. Било е мястото, където присъствието на славата на Бог е обитавало на земята. Било е най-свещеното място на земята. Толкова свещено, че само един човек и само веднъж на година е можел да влезе през тази завеса в присъствието на Бог. И той трябвало да има много кръв от жертвоприношение, за да може да влезе в. И древните източници посочват, че завесата е била 18,28 метра широка, 9 метра висока, 3 етажа на височина и около 10 см дебела. И е била съставена от около 72 квадрата зашити заедно и е била толкова тежка, че е отнело 300 мъже, за да я окачат. Било е масивно разделението между Бог от едната страна и хората от другата страна. Йосиф Флавий, историкът, казва, че 2 двойки от волове не са могли да я разкъсат на парчета. Имате 2 вола впрегнати заедно ето тук и 2 там и са ги оставили да теглят и те не са могли да я разкъсат. Била е пълна бариера между човека и Бог. И разбира се, чрез символизъм Бог е показвал, че ние сме отделени от Него. Бая напълно, нали? Напълно чрез греховете ни. И има бариера между нас и Бог, която за нас е невъзможно да премахнем. Завесата е била постоянно напомняне, всеки ден, всеки час, докато свещениците са служили, че има бариера между нас и Бог. Ние можем да дойдем само до тук и не можем да отидем по-нататъка. Има бариера между нас и Бог. Алфред Плъмър казва в своя коментар: разкъсването посочва, че специалната свещеност на мястото сега е свършила. Защото причината, поради която храмът и службите са продължавали, повече не съществува. Както знаете, в Библията се казва, че е била разкъсана изведнъж, отгоре до долу. Тя е била разкъсана, как завесата? Била е разкъсана ето така. Разкъсана ето така. Била е като нищо. Бог я е разкъсал като че е парче хартия. Но не е била разкъсана по този начин, нали? Това е трудно за вършене. Аз дори не мога да го направя сега. Не, Бог я е разкъсал ето така. Завесата е била разкъсана отгоре до долу. Това действие е било доказателство, че работата по спасението е била завършена. Бариерата между нас и Бог е била премахната. Амин. И сега ние имаме пълен достъп до Бог. Пътят е отворен за всички. Исус разкъса на парчета тази завеса, това покривало, тази преграда между нас и Бог. Но знаете ли какво? Ще кажете: да, амин, завесата я няма. Не, но има поставена нова. Наистина ли? Да, ако сте си донесли Библиите, ще искате да отворите на Евреи глава 10. Просто отидете в Евреи глава 10 и там има поставена друга завеса. Някак е изненадващо, защото си мислех, че Бог премахва завесата. А сега има друга. Толкова се радвам, че задавате тези въпроси. Или си мислите така? Погледнете Евреи глава 10, стих 19. Готови ли сте? И тъй, братя, след като ние имаме какво? Увереност. Кажете това. Увереност. Да влезем в светилището чрез кръвта на Исус. Нека ви кажа, сега някои хора казват: това има. Нека просто ви кажа, във всичките ми учения през всичките тези години съм виждал някои несъгласия между библейските учители, дали е или не е така, но аз се накланям в тази посока. Те казват, че когато първосвещеникът е отивал в Светая светих в деня на изкуплението, както казах, че е правил, че е имало време, когато след определени станало е като практика, че те са връзвали въже около глезена на първосвещеника. Той и ако те са чуели, ако те не са го чували,
Те са го издърпвали, защото той можело да падне мъртъв там. Ако греховете му не са били наистина покрити, той е трябвало да признае всичките си грехове и никой не е можел да отиде за да го спаси, нали? Защото какво ще стане с тях? Те ще паднат мъртви, вие не може просто да отидете в Светая Светих. И така, имало е въже около глезена му и те са можели да го издърпат навън сега. Аз винаги съм чувал това. Чувал съм някой да казват не, но знаете ли какво? Каквото илюстрира е, че е било опасно място, в което да сте. Погледнете какво се казва и тъй, братя, след като имаме увереността да влезнем в светилището чрез кръвта на Исус, не ни трябва нищо около глезените ни, нали? Стих 20. По новият и живият път, който Той е открил за нас през завесата, която е какво? Плътта му. Казвам ви, има друга завеса висяща, но завесата е Исус. Амин. И пътя, по който идваме в присъствието на Бог, сега не е през 10 сантиметрова завеса, сещате се, която воловете не могат да разкъсат, но сега идваме при Бог чрез кого? Исус. И е заради това, което Исус е направил на кръста за нас. И е защото Исус е умрял, както знаете, на наше място. Той е премахнал завесата на закона и сега Той я замества. И ние имаме достъп до Бог през цялото време, чрез Исус. Имало е и трето чудо, което се е случило. Имало е велико земетресение и гробовете са били отворени. Казано ни обратно в Матей 27 в стихове от 51 до 53 се казва: земята се разтресе, скалите се разпукаха и гробовете се разтвориха. И много от телата на светиите, които бяха заспали, бяха възкресени. Това значи, че те са умрели. Които, като излязоха от гробовете след неговото възкресение, влязоха в светия град и се явяваха на мнозина. Знаете ли, земетресенията привличат вниманието на всички. Амин. Колко от вас хора са били в земетресение? Дайте да видя. Повечето. Виждате ли? Я отново дайте да видя още веднъж. Аз гледах централната. Вау! Нека кажа кой не е бил в земетресение. Добре, изглеждаше като много хора преди, не знам, изглеждаше като 50%. Тези от вас, които са били в земетресение, привлече ли ви вниманието? Да. И не е от помощ, когато сте в сграда и най-накрая излезете от сградата и казват: не се притеснявайте, сградата беше построена за земетресение като това. Това помага ли ви? Не го прави. Той като никоя сграда не е построена за земетресение. Земетресенията привличат вниманието на всеки го. Земята се е разтресла толкова много, че е разцепила скали. И отново, истина е, че самите земетресения не са задължително свръхестествени явления. Знаем това, но времето на това е било, нали? В самият момент, в който Исус е умрял, е имало опустошително земетресение. То би било първото от 2 в 3 дена, нали така? Има геоложки доказателства, че е било 5,5 по скалата на Рихтер. Земетресението, което е ударило в момента, в който Исус е умрял. Земята се е разтресла в протест на смъртта на нейния създател. Аз бях уловен от проницателността на Майкъл Ленс на това място. Чуйте какво казва той. Земетресението без съмнение е било знак на осъждане. Случило се точно когато Исус е умрял, слагайки божествен удивителен знак на кръста, и може би изразяваш Божият гняв, че грехът е струвал толкова много. Струвал е жертването на синът му. Невероятното страдание и унижение за греха и издържащ Божият гняв. Той като че ли Бог казва: вижте какво ми струва. Спрете и погледнете кръста и бъдете спасени. Не само, че е имало земетресение. Знаете ли, когато Исус идва в живота, Той е дошъл във вашия живот и си мисля, че вероятно Той е разтресал нещата, не е ли? Той идва в живота ни и нещата не си остават в заварено положение. Той идва и Той променя живота ни. Той ни раздрусва. Не само, че е имало земетресение, но също ни е казано, че гробовете са се отворили. Гробници на вярващите са били отворени. И при възкресението
Тези вярващи са излезли от гробниците си и са били видени от всички и очевидно са проповядвали благовестието, нали? Те биха излезли, казвайки, имам в предвид какво друго биха правили. И не мислете, че е било като те да са били зомбита, като в нощта на живите мъртви или някакъв друг трилър. Но тези хора са били живи от мъртвите. Амин? Те са по-скоро като Базилиан Лазаровци, на където и да погледнеш, и те ходят през града и ама ти си мъртъв, ние бяхме на погребението ти. Повече не съм. Деня, момента, в който Исус е умрял. Аз бях възкресен. Деня, в който Исус умря. Гробницата ми беше отворена и в деня, в който Той възкръсна, аз бях възкресен. Знаете ли, когато Исус е възкръснал от мъртвите, е имало, Библията го нарича първите плодове. И на този празник, който е бил пирът на първите плодове, това е било неделята, в която Той е възкръснал от мъртвите. На този пир на първите плодове, те е трябвало да вземат малко от полето. Те са донасяли на Бог и са го предлагали на Бог. Това малко парче от полето, това малко мъничко от полето, където са отглеждали посевите си и са го предлагали на Бог. И Бог е приемал това малко парче като първите плодове. И неговият прием на това е гарантирал, че остатъкът от полето ще бъде пожънат. Така че когато Исус възкръсва от мъртвите, Той взима малко първите плодове от хората, които са умрели. И това възкресение точно там гарантира, че цялата останала част от партидата ще бъде възкресена. Амин? Защото Исус умря, ние ще живеем. Трудно е да говорим за смъртта му, без да говорим за възкресението му, нали? Ние би трябвало да стоим на смъртта му тази вечер. Трудно е. И така, гробове са били отворени. В момента, в който Исус е умрял, смъртта е загубила захвата си. Амин? В деня, в който Той умира, се казва, че Той е слязал в Хейдис и е направил прокламация на духовете, затворени там. Той е отишъл долу и Той Ти загуби! Не мога да си представя какво е казал Той. Ти загуби! Нашият смел, млад Спасител спечели. Амин? Той спечели. В момента, в който Исус умира, 3 чудеса до тук. Първо, слънцето е потъмняло. Второ, завесата е била раздрана. Трето, имало е свръхестествено земетресение. Неща са се разтресли и гробове са били отворени. И четвъртото чудо, ще трябва да погледнете стих 54. Аз вярвам, че четвъртото чудо е било, че центурионът е бил спасен. А стотникът и онези, които заедно с него пазеха стража над Исус, като видяха земетресението и всичко, което стана, оплашиха се твърде много и казаха, наистина, този беше сина на Бог. Помислете на това, той е видял всичко това, банда. Той е извършил заповяданото. Той е заповядал на мъжете си да разкъсат гърба на Исус, този като Nine Tails. Той е видял неговите хора да подиграват Исус и да слагат тази мантия на него и са му се присмивали и са раздрали челото му с короната от тръни. Той е видял хората си да завръзват очите на Исус и да го удрят с юмруци в лицето. Исус не е казал нищо. Той се е уверил, че Исус е носил кръста си. Той е видял пироните да бъдат избирани. Той може дори да е държал един от тях, или може би той е бил онзи, който е забил пирона през Исусовата ръка за кръста. Той е надзиравал цялата работа. Той се е убедил, че кръстът е бил вдигнат и спуснат на мястото му. Вероятно той е хвърлял заровете за дрехите му или е гледал като са го правили. Може би той е спечелил Исусовата роба. Той също е бил очевидец на цялото себеотрицание на Исус. Той е видял Исус да говори на крадеца на кръста и да му казва, истина ти казвам, днес ти ще бъдеш с мен в рая. Той е видял как Исус не е отговорил на подигравките и надсмешките и на обидите на тълпата. Той е видял как Исус е реагирал, когато неговите войници са отскубвали брадата му от корените. Той е видял как Исус е отговорил,
на обвинителите си. Исус е бил различен от всеки друг мъж, който някога е бил разсван. Той е чул Исус да извиква «Свърши се». Той е трябвало да държи позицията си в ужасната тъмнина. Той е паднал долу при това земетресение. Матей казва, а стотникът и онези, които заедно с него пазеха стража над Исус, като те са видели земетресението и нещата, които са се случвали, са се оплашили твърде много. Но те са казали, наистина този беше сина на Бог. Знаете ли, аз го обмислях от всякъде. Мислиш ли, че той наистина е бил спасен? Да, аз мисля така. И е заради това, което Лука добавя в своето Евангелие. Той казва, сега, като стотникът видя станалото, той започна да прославя Бога, като каза, наистина, този мъж беше невинен. В гръцкия, в Матеевото описание се казва, че той просто е казал наистина, син на Бог. Аз мисля, че той е бил спасен. Аз мисля, че той е започнал да възхвалява, да слави Бог. Той е казал наистина син на Бог. И знаете ли какво виждам? Аз виждам първите обръщания към вярата. Първият приел вярата. Мъжът, който е раснал Исус. Първият обърнал се във вярата, който е бил спасен, като е стоял при подножието на кръста и е гледал нараснат мъж, изгубява цялата картинка чрез Божията благодат. И той казва, наистина, син на Бог. И той може и да не е имал много теология, той може и да не е прекарал никакво време, сещате се, изучавайки Божието Слово. Но той е видял достатъчно, за да повярва във видяното. И Исусовата могъща любов. Просто ще трябва да кажа каква е изумителна благодат. Ами вие? Каква е изумителна благодат? Аз съм докоснат, също и вие, че нашият Господ е умрял за нас. Някой е имал този сън. И знае, че можете да разберете този сън. Те казват, в съня видях Спасителя, чийто гръб беше гол. И имаше войник, вдигаше ръката му и удряш го с тази ужасна котка от 9 опашки. В съня аз скочих и сграбчих ръката му, за да я спра. И когато го направих, войникът в очудване се обърна и ме погледна. И когато аз го погледнах, аз разпознах себе си. Кой е раснал Исус? Римляните, евреите. Аз го направих. Вие го направихте. Бяха нашите грехове. Нашите грехове са го заковали към кръста. Там на кръста Бог е положил върху него всички грешни неща, които ние сме направили. И все пак, нашият Спасител е направил това доброволно, нали така? Той е бил напълно и в пълен контрол над всичко в този ден. И фактически, по едно време се казва, че след като той извиква свърши се, той разпуска духа си и умира. Дори в смъртта си той дава заповедта. Добре, време, напусни това тяло. И така, аз четях Томас Джеферсоновата Библия с обяснителни бележки. Томас Джеферсън е взел Новият завет и един вид го е нарязал и изгубил в това по начинът, по който той е мислил, че би трябвало да бъде. И си помислих, чудя се как историята завършва. Това е как той завършва Новият завет.
Той е направил това само с Евангелията. Това е как разказите в Евангелията завършват. Там те положиха Исус и изтъркаляха голям камък пред вратата на гробницата и си тръгнаха. И това е краят. Банда, той е грешил. Той може и да е бил от патриархите, но той не е знал за какво е говорил. Амин? Ние не можем да говорим за това сега. Но всичко, което мога да кажа е, че това е трилър. Това не е краят на историята, нали? Не е. Но тази вечер ние съсредоточаваме очите си на нашият Спасител, ние съсредоточаваме очите си на Исус и на това, което нашият Господ е направил за нас. Как нашият Господ, Той в своята благодат ни е предложил вход в нов завет. Завесата е била разкъсана. И сега ние имаме достъп до Бог чрез кръвта на Исус Христос. Господи, ние Ти благодарим толкова много за това страхотно, красиво жертвоприношение, което Ти си направил за нас. Ние виждаме кръста и в Неговото ужасно мазало. Виждаме го и в Неговата ужасна кървавост. Ние виждаме, че наистина е било невероятно ужасно. Ние виждаме как Божият гняв е дошъл върху Теб. И все пак, Господи, виждаме любовта във всичко това. Ние сме толкова благодарни и, Господи, молим, че ще подготвиш сърцата ни, като се приготвяме да участваме в Твоята трапеза. В тези следващи минути, Господи, докато Те възхваляваме, Свети Дух, молим Те, подготви сърцата ни. И докато подготвяме сърцата си, ще бъде добре за нас да кажем: Господи, аз наистина ли погледнах в Неговото лице и видях, че съм аз? Наистина пресметнете цената, която Исус е заплатил за вас. И ако е това време за вас, защо не посветите отново живота си на Него? Ако вие сте се отдръпвали от Господ, вижте, Той е дошъл. И с Неговите рани от бичуване ние сме излекувани. Всички ние сме се отдалечили, ние сме тръгнали по собствения си път, но Бог е положил всичките ни грехове върху Него. Вие можете да дойдете при Господ. Знае, че има някои, които не се чувстват достойни. За съжаление, има някои гледащи ни по интернет, които няма да дойдат, защото те не се чувстват достойни. Докато пеем във възхвала, просто искам да кажа, искам само да знаете, че никой в рая не пее "Достоен съм аз". Стиховете са "Достоен е агнецът". И той е единственото достоинство, което ви е нужно, за да дойдете до трапезата, ясно? Отворена е, безплатна е за всички, ако вие познавате Исус. Така че не знам какво сте направили тази седмица, не знам какво сте направили миналата седмица, миналата година. Нямам си на идея, но знаете ли какво? Аз мога да стоя тук в името на Исус и мога да кажа, че Той казва: който дойде при мен, аз никога няма да отхвърля. И ако това е истина и вие сте го повярвали, когато сте били спасени, нищо не се е променило. Вие сега не живеете под различни правила, разбирате ли? Ние продължаваме ежедневно да бъдем в Божията благодат просто чрез Исусовата жертва, а не чрез това как се подобряваме. Всичко е чрез Него. И ние потвърждаваме това тази вечер. Амин. Амин.